И здравейте хора! Вие отново сте с мен Pro Gamer. И днеска снимаме клипче на CS. Извинявам се ако качеството. Да, също с мен е такова някакъв... тук ке беше... Стапабъл. Така. Днеска снимаме клипче на CS... CSGO. CSD. Я пък го. Я съм тук! И тук някакъв грабар ме отрепа. Не знам защо. Защото е лош. Да, ако не знаете, викам му така, и постоянно ми дожда в гръб на мене. Чекай, това дожда в гръб. Я го бе, кажах ли ви, дами и господа, кажах ли ви? Имам доказателство в YouTube, че дожда в гръбче. Усъм про! Ко? Ще... Какво? И да, извинявайте за това, но камерата ми пада понякога. Пък и неудобно да... Така. Чакай, я че си разгръждам. Я взех SMG. Я съм с SMG. SMG-то няма патрони. Батето бега, скача, бъни хопист. Майте пас бе, я не правя бъни хоп. Да, я съм 8 от 22. О май гад. Не пипа, ти кажах. Какъв е това, бе? Чакай, аз снимам, чакайте да снимам. Да, аз си оправих камерата. И тя отваря ми компото. Взимаме SMG и тръгваме към промен. И убиваме промен. Да не повярвате, дами и господа. И ми идват в гръб, но Бела ги убива. Защото това е мляко, кисело мляко Бела. Е най-вкусното мляко на света. И нямам куршуми. И я пия ралици, така че... Това си МК-то. Ти си МК-то, че ме трепели. Така е МК-то. Чакай да си тура заглушителчето, да си взема моята гранатка. От тя е само за прота. Дали ви... Нашите ще забележих в името ми. Не бе, не ви пускай такива неща. Напишал си съм клан Еветори заедно. Умри! Хедшот с паталачето! Дами и господа, виждате, ударил! Да, и аз умрях. Я умрях. Кое? Тук няма Галилеото. Или Феймаса. Не! Турах си заглушителя, дами и господа, вижте какви са пътни турам си заглушителя. Даже аз, когато играя едно в едно с Unstoppable, му казвам да спре да презаредя и той спира. А не като тия тапаци. Аз съм тук, нека прочите гръма, докато презареждаш. Ето ти готова, аз му държам в гръб, като грабар. И сега, ако ме убиеш, е най-големия фил. Умри. И ама никакво про не съм. Това ме уби. Ти си лош, момчето ми, ти си лош. Чакай да... Я взех баба Меца. Умри бе. Баба Меца хедшот. Виж бе, дела се. Бати криви. Я не съм точен, за това играм с баба Меца. Не съм толкова кьоцен. И то ми праща нещо по скайпа. Нема го видя се за се. О май гъднес! Не мога си, бе! Сенга Мартиан. Не, чекай да си супра камера. Така. Да не ми видя лицето му. Сериозно е? Не ми си
Ти станува, бе! Опа, падна ми камерата. Чекай, бе, оправям си камерата. Пай си докато ми зареди. Да ти отворя компот. Ти отворя компот. Колко човека, бе? То са малко. То колко му е дълго името, виж го, бе. Какъв си ти, бе? Ако е лошо графиката, моля ви, извинявайте, но за сега камерата не ми е още много хубава. В бъдеще може за гейминг кариерите да си купувам по-хубави камери. Да. Щупене. Не знам. Таран. Да, искам също да ви кажа някои неща. Много специални. Моля ви, които гледате това клипче, моля ви, абонирайте се за канала на знака Брос. Shadowhex. Харито. Той също е много добър снимач. Дидоди. Само че ако не искате много да ви пращат клипчета, не се абонирайте за Дидоди, защото той през нощта пуска клипчета. Така че то е някакво там. Също абонирайте се и за канала на Пепунски. Момчето много се старае. Особено с Зак, как го поняса, не знам. Понекога Зак е много досаден. И да. Също има още много абонати, които да ви казвам. Например, абонирайте се и за моя канал, също да не забравя да ви кажа. Това е най-важно. Добре, бе. Най-важното. Може и без 100 лайк. Може и да снимам клан vs клан, така че... Клан War, все и така. Все едно. Едно и също е, нали? Да. Значи я не съм по хаковете. Я не съм с хак. Тогава ми викаш да си мала на хако. Че не играм с хак. Какъв е това, бе? Да, ако не ме беше отрепал, че ще ме гося, ама. What? Вижте, дами и господа, не мога да се движа. Къвна се в Господ, че не може да се движа. Пак не мога. Дами и господа, не мога да се движа. О май гад. Оправи се. О май гад. Про гейм. О май гад. Ти какъв си, бе, момче? Хакерче. О май гад. Дами и господа, стана ми лошо. Да, също се абонирайте за Niki Games BG. Момчето също много се старае. Той няма канал. No. Да си ти, ме пукаш.
Само ме плашиш тук. И да, това викам да е за този клип. Надявам се да ви е харесал. Ще се видим скоро. Лайквате и чао!